Здравейте отново, вие сте с Европа сутрин. Дългогодишни опити, настоявания, апели за промяна в метода, по който се формира таксата смет. За това ще говорим в следващите минути. Тук казвам добро утро в студиото на Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добре дошъл, господин Бранков. Добре заварили. Господин Бранков, 31 март наближава. Вие разбирате за какво говоря, но да стане ясно и на зрителите. Очаквате тогава да бъдат внесени законови предложения, в крайна сметка да има така желаната и настоявана от вас промяна в формулата, по която се образува таксата смет или таксата битови отпадъци. Вие ще кажете кое е по-правилно да използваме. Имаше и вчера среща с ваши представители при ресорният служебен министър. Нека да проследим нещата. Какво де-факто се случва? Всъщност става дума за една дълга сага. Ако трябва да се върна колкото така по-назад във времето, тя започва много преди ние и вие и аз да сме се родили. Още от 51-а година се прилага така речения принцип, доста далеч от сегашния европейски принцип за мръсителя плаща, т.е. всички задължени лица, собственици на имоти, жилищни, нежилищни имоти, сгради, дължат такса битови отпадъци, изчислено на база данъчната оценка на имота или отчетната стойност на актива по начина, по който е заведен в счетоводния баланс на фирмите. От 51-а година. От 2001-а година Стопанска камера много активно атакува този устарял принцип. Нещо повече, той противоречи на Конституцията, тъй като се дава възможност на общините те да определят практически основата, а по и по Конституцията основата, начина, реда за определяне на държавните и местни такси става със закон. Общините могат само да определят ставките на съответно на принципа, който е възприет. Добре, какво се е променило през тези много години, че в крайна сметка този закон устарява и вие през 2001 година започвате с така сериозни настоявания в тази посока? Основно след промените, след 89-та година и след разрастване, разбира се, на частния сектор, този принцип влиза в противоречие с самия принцип, който е заложен в закона, е разходно покривен принцип. Т.е. услугите, начина по който те са остойностени, да бъдат заложени в такса битови отпадъци. Аз само ще ви дам един пример, без да споменавам общината, но голяма община във всеки случай. 80 лева на тон за събиране и транспортиране на битови отпадъци, как ви звучи? Освен това имахме през годините такъв парадокс, количество, примерно най-бедната страна в Европейския съюз с най-голямо количество битови отпадъци от населението. Тоест имаме на самото законодателство създава условия за корупционни практики, за неприлагане на принципа за мърсителя плаща, невъзможност да се изградат и функционират ефективни системи за разделно събиране. Така че да намалява количеството, по-голямата част да отива като ресурс за оползотворяване, за рециклиране, различни форми на третиране. И за съжаление тази борба я водим последните години, може би трети път или четвърти път се отлага вкарването на този законопроект в Народното събрание. Ако не бърка, може би не четвърти, но трети. Миналото Народно събрание имаше такава инициатива, ако не се лъжа. И по-миналото в преходните и заключителни разпоредби на инициатива има задължение конкретно на правителството, което вече, може би, изключвам сегашното служебно правителство, но поне две правителства при това, три години, не спазват това законно задължение. Последното консултиране с заинтересованите страни, знаете, на сайта StrategyBG в интернет пространството. Кои са тези страни, да ти кажа? Заинтересовани страни са всички, които организации на бизнеса, организации на граждани, всички, които дължиме такса бити отпадъци, сме задължени лица и заинтересовани страни в този процес. По различен начин. Заинтересовани страни са Сдружението на общините, Сдружение на бизнеса като Стопанска камера. Така че в този сайт, поддържан от правителството, много полезен, аз съветвам всеки един да влезе вътре и да се запознава текущо, всеки ден там се публикуват проекти, нормативни документи за консултиране с обществеността. Погледното консултиране на този законопроект, разработен от тази работна група, за която стана дума, в нея има представители на бизнеса, на общините, на научната общественост, на академичната общественост, беше приключи май месец миналата година. Значи на предишното правителство отне повече от 9 месеца, или 7 да кажем в техния мандат, и те не намериха време
едни незначителни добавки, без значение дали ние сме съгласни с тях, вътре в текста, да бъдат публикувани, да бъдат придвижени към Министерски съвет, респективно да бъдат внесени в предишното народно събрание. И ако не беше това писмо на Стопанска камера от миналата седмица, ви уверявам, че така лично имам съмненията, че вчера тази среща, която се състоя на работната група, можеше да бъде възможна. Какво напомняте в това писмо? До кого беше адресирано? То беше адресирано до служебния министър на финансите господин Ананиев с копирано за сведение на министър-председателя господин Герджиков. Ние просто искахме вече консултирания законопроект да бъде внесен в Министерски съвет и респективно при конституиране на следващото 44-то Народно събрание да бъде внесен незабавно, буквално на втория ден след така неговия живот ефективен, да бъде внесен, тъй като няма никакви пречки, ограничения за законодателна инициатива на служебното правителство. Тоест, да ви разбирам, има готов законопроект, който само чака да бъде внесен, одобрен, гласуван. Нали има и една процедура, в смисъл Министерски съвет, заедно с Националното сдружение на общините в Република България, общо съгласувано сядат, мислят, одобрява се и минава в Народното събрание. Прав сте, текстът е такъв, че Националното сдружение на общините съгласува или заедно с Министерски съвет, по-скоро всъщност и Сдружението на общините и представители на бизнеси и други експерти в тази работна група сме работили по този законопроект. Съгласуване се изисква от страна на общините, но съгласуването, дори когато те не са съгласни, не означава, че законопроектът не може да поеме към Народното събрание. Защо? Аз само ще ви дам един такъв пример. Всеки един нормативен акт, който е от, така се каже, от компетентност на Министерския съвет, включително законопроекти, внесени в Народното събрание, преди да влезе в Министерски съвет, се съгласува с основните министерства. Някои от тях могат да изразят негативно становище и въпреки това... Той си продължава, ако набере съответно по реда, по който се приемат решението от Министерски съвет, съответното мнозинство, той може да бъде прият и без съгласието на някое конкретно министерство. Така че случай е същия. Сега, законопроект, който вчера гледахме, ние по него има много бележки, тъй като очевидно лечи според нас почерка на общините в така варианта, който ни беше представен. Аз, за съжаление, не успях да участвам в работа на тази работна група, но това, което ми беше предадено от колегите, че Министерство на финансите е поело ангажимента да отрази представените бележки и да внесе законопроектът по пътеката му. Министерски съвет, Народно събрание. Мога да кажа някои така частични несъгласия с този текст. Искаме се да изясним обаче другото, което е много важно. Към момент как се образува таксуването и какво вие искате да влиза като промяна. Добре, да се опитам така по-кратко и по-ясно. Може би, макар че всеки, който получава, така да се каже, сметката, съобщението от общината за дължим данък, сгради и дължима такса бити отпадъци, горе-долу има някаква представа как става това. Принципът е, че трябва да се използва единствено и само като основа количеството образувани, събрани и третирани битови отпадъци. И когато това не е възможно, се дава възможност на общините да приемат друг ред, друга основа. И 99-100% от случаите общините са възприели това, което споменах. Данъчната оценка. Данъчната оценка. Ваш имот струва 100 000 лева, условно казано. Промил от него. Примерно, ако сте в столична община, да речем, това е близо 1% от стоеността на имота. Докато ако сте гражданин, забележете дискриминация физически и юридически лица, това е около 5-6 пъти по-нисък промил, специално за услугите по събиране и третиране. Сега, таксата има три компонента. Събиране и транспортиране на отпадъка. Втората компонента е третиране. Това може да бъде депониране, може да бъде прословото обработка в така речен RDF гориво в столичния завод за отпадъци или най-различни други техники. Разделно сепариране, оползотворяване на част от отпадъка, нали, метали, пластмаси и така нататък. И една трета много важна съществена компонента, която очевидно не може да бъде свързана с количеството битови отпадъци, по дефиниция, това е третата компонента поддръжка на местата на обществените територии, местата за обществено ползване. Паркове, градини, улици, всичко това и лятна и зимна поддръжка, очевидно, харчи, така дърпа съответни средства, които трябва да бъдат покрити. Сега, това, което ние искаме е свързване с количеството отпадъци
И на законопроекта, който и вчера обсъждахме, мога да спомена, макар че това е дискутирано многократно, но все пак да припомня, възприети са няколко основи. Първата да я спомена е ползвател, бро, ползватели, които са във вашето жилище. Или в вашата телевизия, колко човека работят, колко време, да речем, условно те прекарват тук. Примерно това условно са 8 часа от 24. Но, значи това е едната основа. Втората основа, това е индивидуално измерено количество. Тук вече много въпроси биха възникнали, но да речем единият начин възможен е чрез така наречените турби, които вие си закупувате. Те са съответна вместимост и товароносимост. И според броя закупени турби, съответно, вие естествено имате интерес те да бъдат уплътнени, когато бъдат изхвърлени в контейнерите. Само, че тук веднага извинявате, че прекъсвам, има контейнери, които се ползват от съседни ползватели. Тук нещата стават много сложни за контрол и проверка. Абсолютно. Затова ще отида още по-нататък. Другия, следващото основа, вие добре поведахте разговора по-скоро в тази посока. И основно това за бизнеси, за юридически лица и етажни собственици, които, да речем, имат дворове, имат площ, имат инфраструктура, която временно да съхраняват контейнерите. И може би това е най-чистия метод като количествен метод. Това е брой на контейнерите. Примерно вашата телевизия има 2 контейнери, те се извозват 2 пъти седмично. Това означава 4 пъти условно честота на обслужване, 4 контейнера условно казано. И на тази база, 52 седмици, условно вие може да изчистите и да се договорите с общината колко да бъде размера на таксата бити отпадъци, които плащате. Стопанска камера отива още по-нататък в това предложение. Ние твърдим, че е редно всички лица, представете си отново вашата телевизия, които са сключили договори с авторизирани оператори да събират, извозват и да предават за третиране, съответно отпадците, които се генерират в имотите на гражданите и бизнеса, всички са сключени договори, без значение етажни собственици, бизнес и така нататък, да бъдат освобождавани от първите 2 компоненти на таксата. Тоест, те дължат само компонентата поддръжка на местата за обществено ползване. Това е много важно, това е принцип, който практически масово действа, не само в Европа, но и в много други така по-напреднали страни, и който обективно притиска всички оператори да задържат цените и да въвеждат ефективни методи за третиране на ниска цена. А не да избират скъпи технологии, които не са и екологични, включително които вредят на въздуха, който дишаме. И не искам да ви давам числа, за да видите, че ние сме едни от първите места в Европа по величина, по стойност на тези такси. А сега възниква въпросът, защото аз така в процеса на разговора ние останах с впечатление, че така някак си сте насочени малко остро към общините и към начина, по който те действат в тази посока. Какви са съмненията ви там? И още нещо, в крайна сметка ще има ли изравняване, хайде така да го наречем някъде, може би е възможно, между физическите лица и бизнеса по отношение на таксите, които ще плащат? И колко всъщност губи бизнеса на този етап при това определяне на таксите? Ами вижте, аз ви споменах, примерно за Столична община, като пример, ние имаме разлика някъде около 5-5,5-6 пъти разлика в таксите, които плаща бизнес физическо и граждан. Физическо лице и бизнес. Но те изхождат от презумпцията де-факто, че бизнес структура, нали, все пак е логично да кое е логичното? Повече. Ако в вашата телевизия работят 5 човека, условно казано, днес на пълен работен ден и 5 човека живеят в моето жилище, произвеждаме, условно казано, едно и също количество битов отпадък, но понеже ви имате имот, който струва условно казвам, не знам колко струва, разбира се, активите на вашата телевизия, 2 милиона, нали? Вие да плащате първо, аз да плащам върху стойността на моя апартамент, в който, да речем, живеят 5 човека. Ето това беше важно да го уточним. Сега да. Вече ви разбирам. Значи, първо има разлика в промилите, в цената. Второ има разлика в стойността. Тоест ние приемаме изначално една грешна база. Отчетната стойност на активите за вашата телевизия и данъчна оценка за мой имот, условно казвам. За загубите, понеже не стича времето на бизнеса, какви са към момента? Загубите са големи от гледна точка на това, че ние имаме според различната капиталова структура и трудоемкост на различните дейности и услуги, производства, имаме фирми, които плащат повече такса бити отпадъци, отколкото заплати на своите служители. А скоро с синдикатите говорих, те твърдат, ама това нас не ни интересува. Викам, напротив, вас също ви интересува не по-малко от бизнеса, защото в някои фирми парите, които изтичат за такса бити отпадъци, биха могли да бъдат дадени като заплати, например.
Разбрах ви. Едно изречение буквално за контрола. Там нещата на мен лично ми се виждат много сложни. Контрола, абсолютно сте прав, той не е ефективен. И аз твърда, че той съзнателно така е проектиран, за да бъде неефективен. Законодателство е направено по този начин. Наредбите на общинските съвети се приемат по такъв начин, че той не може да бъде ефективен. Първото и може, не единствено, но най-важно условие за ефективност на контрола е пълна прозрачност на разходите. По пера, колко отива за труд, колко за транспорт, колко за материали, проектирани и така нататък. Втори път, пълна прозрачност на всички дейности, които се извърши. Това вие трябва да го четете в интернет. А това означава ли, че пак ще се премине към едни процедури за нови контейнери? Знаете какви бяха преди време пътищата, които се изминавах? Подменяха се контейнери, пък за различни преди всичко, видове отпадъци? В началото или преди още да настъпи новата, т.е. календарната съответната текуща година, вие трябва да имате една пълна разбивка как е получена таксата отпадъци, която ще плащате следващата година. Да имате пълна разбивка на планираните дейности. Колко курса ще бъдат направени, какво количество ще бъде извозено, как ще бъде третирано, ще бъде депонирано или някъде другаде по някакъв друг метод, колко се плати за сепариране и така нататък. Всичко това трябва да е като план ясно в интернет, да може да го прочетете на сайта, на която иде община. И когато изтече годината и се направи отчета по план сметката, пак така в същата на висока степен на подробност, счетоводителите му казват аналитично отчитане, а не синтетично, агрегирано, т.е. по много позиции, по много пера. Когато всичко това го четете, тогава вече общината ще трябва да извърши съответния контрол върху фирмите, оператори и концесионери. Надявате се до 31-ви да има някакви мерки в тази посока, въпреки че се разбрахме, че е доста сложно с оглед и на изборите, след това и процедура по съставяне на кабинет. Остава обаче да проследим дали ангажиментът, който е поет към вас, ще стане факт. Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Останете с програмата на Европа сутрин. След малко започваме да говорим в сферата на денталното здравеопазване.